По поръчка на наш клиент днес ще направим толен чашав с ласти. За целта ще използваме едноцветен рамфорс цвят графит. Измерваме необходимата дължина, включваща ширината на матрака и дебелината му. Отбелязваме дебелината на матрака и очертаваме ъглите на борда. Необходимо е да отрежем и допълнителна лента с цел да обхванем матрак от всички страни, за да я прикрепим към плътта. Избираме конец с подходящ цвят, необходим ни за ушиването. Прикачваме допълнителния борд и зашиваме предварително очертаните ъгли, фиксиращи ширината на матрак. Необходимо е да зачистим ръбовете с оверлок, но преди това трябва да сменим конците с подходящия за целта цвят. Изтегляме ги и сме готови за работа. Почистваме ръбовете за завършен вид и отстраняваме ненужния конец. Дойде време да прикачим еластика към плътта. С помощта на игла го закрепваме и го затваряме с издърпване към ръба по цялата дължина. Връзваме краищата на ластика и ги прибираме навътре. С направения по този начин чершаф, вие винаги ще знаете къде е дължината на вашия матрак. С избран от вас цвят, вие винаги ще можете да съчетаете цветовете на вашето спално бельо. Ако и вие искате долният ви чершаф да бъде ушит по този начин, свържете се с нас на посочените телефони, оставени в първия коментар.